И здравейте хора, аз съм Press X Pro и тук сме с втори епизод на поредицата ни Clash with Me. Предния епизод абсолютно никой не даде идея за някакъв дек с Graveyard или Inferno Dragon, защото само аз тези две Legendary карти имам. И затова аз измислих дек, Giant Balloon дек, защото балона ми е една от любимите карти в Clash Royale. И да се надяваме да спечелим и двете игри, които ще изиграем сега. Да започваме с първата. Играем срещу Пауел от клан GDC. И той е 9 левел като мен. Да се надяваме. Good luck. Той пуска принцеса в другия лейн. Ще запнем. Ще му кажа well played. Защото много добра игра. А тази принцеса не трябваше да остане така. Фана ли принцесата? Да, добре, супер. За сега той ми е набил много повече демидж. Аз едва 100. И това са хитовете от балона. От бомбата, която като умре пуска. Има и Giant. Е лошо. Добре, той тук сгреши. И има зап. Неговия тауър е на по-малко. Той има майнер. И Giant. Вече играта се обръща за него. Просто GG well played. Тук нямаше какво да направя. Имаше прекалено добър дек за моя. Много по-силни карти. Я да видя. Искам тук отдавна да си апгрейд Ice Golem. Ще го направя. Супер. Да изиграем още една игра. Няма да донетвам този балон. Играя срещу Natus Orange от клан Рома 701. Не видях този Hog-Rider, когато трябваше.
Тук ще се наложи този зап. Пак той се запечеливш. Този Еспирит беше абсолютно ненужен. Той 8 левел с горе-долу като моите карти. И ме бие. Което не е яко. Не, няма да ми бутате инферното. Къде го сложих и аз не знам. Той Уисет много ме дразни отзад. О. Така. Почваме да правим пуш. Откъде го извади? Откъде го извади пък сега? Аз мисля, че тук му вземаме кулата, той... Няма да вземеш кулата, брат. Май втората игра ще загубим. GG, well played. Мисля да игра с този дек, който сега ще си направя. Извинете за забавянето. И сега ще пробваме този дек, да спечелим с него. Защото и преди съм играл с такъв дек. Не си го спомням изцяло, но да се надяваме, че беше така. Електроизърт. Добре, за сега е добре.
Няма да оставим електровизора да бие. Извинете, малко съм болен. О, това не беше добро. Не, всъщност се справихме. Ма Фаербол, но той няма да му помогне в тази ситуация. Мисля да тръгна с Валкирия и Хограйдър. Валкирия, Хограйдър и изголем. О. Трябваше да се защитим. Така. Трябва ми Хограйдър. Бързо. Бързо Хограйдър. Имам пойзън поне. Не. Бързо. Бързо. Не. Сериозно ли? Това беше много гадно. Как? Как успя да ме обърне така? Мисля, че ето тук след малко ми беше грешката, когато оставих елит барберианите. Трябваше да пусна спиар гоблините на неговите елит барбериани. Може би ще да го бия, но тъй стана, че не го бих. Това беше за епизода. Надявам се да ви е харесал. Аз продължавам да искам да ми показвате декове в коментарите си, т.е. да ги пишете, да лайкнете клипа и да се абонирате. И чао!